Националния съвет за тристранно сътрудничество разгледа вчера проектобюджета за 2023 година, изготвен от Финансовото министерство. Проектът е разчетен при 3% дефицит на начислена основа, при забавяне на растежа на брутния вътрешен продукт до 1,8% и при средногодишна инфлация от 8,7%. С преходни и заключителни разпоредби се предлагат и изменения в няколко закона, които заслужават коментар. Сега ще разберем какво е становището на една от големите работодателски организации в България. При нас е Станислав Попдончев, заместник-председател и главен финансов директор на Българската стопанска камара. Добро утро и ви благодаря, че сте с нас. Здравейте. Какво се случи на заседанието на Тристранния съвет вчера? Работодателите подкрепихте ли проектобюджета за 2023 година? Да, проектът на закон за държавен бюджет беше подкрепен от всички работодателски организации. Всъщност той не беше подкрепен единствено от Конфедерацията на труда Подкрепа. И го подкрепихме основно заради най-важната цел, която имаме всички работодателски организации, която от години декларираме, това е именно членството в еврозоната. Този 3% дефицит е нещото, всъщност показателя, който ни позволява ние да се стремим натам възможно най-скоро, естествено и запазване на данъчния модел, за който ние настояваме също. С синдикатите имаше ли дискусии, спорове? Казвате, че КТ Подкрепа не са подкрепили проекта бюджета. Ами те могат по-добре да артикулират, доколкото разбрах техния основна обструкция, че не се увеличава минималната работна заплата от 1 юли. А вашето мнение какво е по този въпрос? Мнението ни многократно сме го казвали, че механизма, който в момента е определен за формиране на минимална работна заплата, де-факто противоречи именно на Европейската директива за адекватни и справедливи минимални работни заплати. Ние сме сезирали Международна организация на труда, така че чакаме и тяхното становище. Тук не е въпроса в числото, тук е въпроса в това какви показатели се взимат предвид, когато се определя равнището на минимална работна заплата. Тук е въпрос на формула. Казахте, че със заложения 3% дефицит България стои по-добре по отношение на тази ваша цел, която имате, и този приоритет влизане на България в еврозоната. Притеснява ли ви обаче евентуално предстоящия референдум за въвеждане на еврото в България? Референдума си е допитване до гражданите. Дали ни притеснява? Предполагам, че на референдума всеки ще гласува както ги разбира, както разбира кое е полезно за обществото и за него самия. По-големият проблем е, че малко се обясняват какви са ползите от членството в еврозоната. За бизнеса те са ясни, малко се обясняват ползите, които са за гражданите. Така че не смятам, че това е основното. Основното е, че трябва да даваме ясни политически сигнали и политически действия за членство на България в еврозоната. Банковата система отдавна е готова. Голяма част от бизнеса е подготвен. Имаше включително и предложение от министър Василев наскоро паралелно да функционират лев и евро, което бих казал, че е спорно предложение на този етап. Други въпроса дали ще получим разрешение от Европейската Централна банка. Макар че после се оказа, че по-скоро си имат предвид цените да бъдат двойното паралелно в лев и евро, просто да бъдат обявени. Двойното обозначаване на цените, то се предвижда и в проекта на закон за въвеждане на еврото, по който няколко месеца работиха 7 работни групи и много хора, да не кажа, изгубиха времето си, но вложиха огромно усилие и той така и не видя бял свят. Другият въпрос е дали трябва една година да е това паралелно функциониране на лев и евро. И ще ви дам много елементарен пример. Българският лев и еврото не са предвидени да функционират паралелно, най-малко заради приликата между евромонетите и българските монети. Монетата от 1 евро и от 2 евро приличат на монетите от 1 лев и 2 лева. Нали, това би създало сериозно объркване, особено да речем във възрастните хора. Освен това, не е ясно дали са готови софтуерите за управление на продажбите в търговските обекти, дали фискалните устройства могат да приемат плащания с 2 евро и левове в двете валути. Нямаме АТМ инфраструктура, от която да може да изтеглите евро в България. Така че
Това е една идея, която би следвало допълнително да се обсъди много внимателно и със сигурност най-вероятно няма да функционира от 1 януари 2024. По-важна е другата ни цел да въведем еврото от 2025. Връщам ви към основната тема на разговора. В Стопанската камара изразявате сериозни резерви към заложените макроикономически параметри в проектобюджета и в актуализираната средносрочна бюджетна прогноза. Кои параметри намирате за трудно изпълними? Сериозни резерви не толкова към макроикономическата прогноза. По-скоро имаме сериозни резерви към в закона за бюджета на държавното обществено осигуряване. И най-вече това са свързани с разходите за пенсии. Знаете, през 2022 година се направиха редица промени в осигурителната система, като започнато от това, че пенсиите първо не се осъвремениха по швейцарското правило, след което се увеличиха с 10 на 100. Към тях се включи и COVID-добавката от 60 лева. Аз съм ги извадил тук част от нещата. Минималният размер на пенсията за осигурителна стаж и възраст скочи с 26,2% на 467 лева. Социалната пенсия за старост се увеличи с 45,3%. Максималният размер за получаване на една или повече пенсии без добавките към тях се увеличи първо с 33% от 1500 на 2000, от 1 октомври 2022 на 70%. На 3400 лева или което е 70%. Тоест, тук трябва да обърне внимание, че разходите, всички разходи за пенсии и добавки в бюджета, който предстои сега, вече надхвърлят 19 милиарда. Само преди 5 години, 2017 година, те бяха под 10 милиарда и половина. Значи ние имаме близо два пъти увеличение за този период. Рязко се увеличава и дефицита в пенсионната система. Значи, преди 5 години имахме близо 4 милиарда дефицит в пенсионната система. Той в момента е над 10 милиарда се предвижда, като не достига само в фонд пенсия 60 на 100. За това ли от камерата казвате, че е наложителен дебат за дългосрочното устойчиво финансиране на пенсионната система? Да, това е едно от нещата, които ние между другото и сега предстои гласуване и на този бюджет за 23-та година в зала и не знаем дали няма да има всъщност знаем, от сега знаем, че ще има политически партии и парламентарно представени групи, които ще настояват за още по-големи разходи в пенсионната система, така че призоваваме за разум. В Стопанската камара, както казахте, имате резерви по отношение на измененията в някои други закони, които се предлагат в преходните и заключителни разпоредби на проектобюджета. Разкажете за тях. Предполагам, че първо имате в предвид промените в закона за ограничаване на плащанията в брой. Нека да ги погледнем по-общо. Обичайно промените в данъчните закони, както ги наричаме, те предшестват приемането на закона за държавния бюджет. Сега, поради липсата на време, те са заедно с него. В така един подход, който ние много не приемаме с преходни и заключителни разпоредби, но очевидно няма друга възможна правна техника. Не само това. Едното е в закона за ограничаване на разплащанията в брой и по-скоро изплащането на трудовите възнаграждения за всички средни и големи предприятия да се прави по банков път. Това, разбира се, е стара идея. Тя е обсъждана многократно. По-голямата част от тези средни и големи предприятия, да кажем, те са около 4600, нали? Те не са кой знае колко много. Това би трябвало да ги засяга. Те изплащат и в момента заплатите си по банков път. Но проблеми съществуват в населените места, където няма добре развита банкова инфраструктура, няма посттерминали в търговските обекти. Да речем, това са при производители и преработватели на селскостопанска продукция, където не имат сезонна заетост, имат еднодневни трудови договори и плащат всеки ден много малки суми, които трябва да бъдат изтеглени на банкомат, заради което пък банковата такса за притегляне от банкомат, независимо от бурното развитие на финтех, при нас продължават да се качват таксите, притегляне за банкови преводи, което също е въпрос. Така че той засяга в една немалка степен именно по-скоро работниците и служителите, отколкото бизнеса. Да, разбира се, за бизнеса ще има и допълнителни разходи, специално за ресторантьорския сектор и кетеринг услугите, пък изискването е всички възнаграждения без оглед на броя на служителите, т.е. включително и под 50 души да се изплащат по банков път. Защо се предлага тази по-строга мярка специално за ресторантьорите?
Обяснението на министър Василев вчера беше, че тъй като те са привилегировани поради по-ниската ставка за ДДС, би трябвало да изсветлят повече бизнеса си, грубо казано. Което за нас, честно казано, е странно, защото по данни на НСИ в последователни три месечия, именно този сектор, хотелиерство и ресторантьорство, прави едни от най-високите ръстове на разходи за общи разходи за труд. Над 23, четвърто три месече е 32% ръст на разходи за труд, което означава, че сектора се изсветлява така или иначе. Но там стои същия въпрос. Първо, бизнеса 50% е в брой в този бизнес, ресторатьорски и хотелиерски. Знаете, една голяма част е в брой, т.е. работодателя ще има някакви разходи, които са свързани с такси за броене на пари, най-малкото да ги внесе в банката и всички останали съпътстващи вече разходи служителите, когато трябва да разполагат със своите средства. Има и друго предложение, свързано с ресторантьорите. Те общо взето така сериозно са застъпени в измененията, които се предлагат, и то е възможността за незаплащане стойността на доставката или продажбата при неиздаване на фискален бон. Това е така наречения гръцки пример. В Гърция има подобен пример. Сега спорно е доколко това е мярка насочена към ресторантьорите, бих казал аз. Тя по-скоро дава права на потребители на определен вид услуга. Като по този начин дискриминира всички останали потребители, които потребяват други услуги и не потребяват ресторантьорски и кетеринг услуги. Каква е идеята на това предложение? Дайте пример. Идеята е, че когато не получите касова бележка в заведение, имате право да не платите сметката. В същото време обаче закона задължава клиента да изисква касова бележка и го глобява, ако той не я пази до излизане от търговския обект. Това е за всички търговски обекти става въпрос. И сега става една колизия, като че ли малко се стимулира клиента да не иска касова бележка или да направи така, че да не я получи, с оглед на това да не заплати това, което е консумирал. Спорно е доколко неизпълнението на задължение към фиска, което е публично правен инструмент, може да дава права на трети страни, каквито са клиентите, които пък са вече в гражданско-правни отношения с ресторантите. Тук юристите, предполагам, ще вземат отношение. Не зная доколко подобна мярка ще доведе до изсветление, пък и честно казано, не знам на вас дали ви се е случило, но това беше проблем от преди 5-6 години с неиздаването на фискална бонда. Аз не знам доколко е актуален този проблем в момента. Друго предложение. Изплащането на дивиденд по закона за корпоративното подоходно облагане също да бъде само чрез превод или платежна сметка. Там също има резерви обаче от определени икономически сектори. Разкажете. Да, това е едно добро предложение. Това е едно добро предложение. Знаете, с оглед борба с сивата икономика, често се теглят дивиденти в брой, след което се изплащат в плик на служителите. Сега, това, което получихме като становище от Централния кооперативен съюз, всъщност проблем приидва при член-кооператорите. Доста голям, защото те много често, това са възрастни хора, които получават годишен дивиденд в размер под 50 лева годишно. Много от тях нямат и банкови сметки. И това би ги затруднило съществено. Първо, сумите са наистина много, много малки. И нашето предложение, ние подкрепяме мярката, но предлагаме все пак да има някакъв стойностен праг на същественост. И какъв да бъде той? Ще се определи между първо и второ четене, вероятно в комисия, и дали ще бъде 100, 200, няма значение. Нали? Със сигурност ще е някакъв минимален, но да не се пречи именно на тези хора, които еднократно годишно получават дивиденти, и те са в много малки размери. И мисля, че това ще се приеме. Финансовото министерство предлага и мерки в областта на фискалния контрол на стоки с висок фискален риск. Има ли риск това да натовари бизнеса с допълнителна административна тежест и допълнителни разходи? Това е мярка, която обсъждаме за трети път от 2018 година насам. Тогава започнахме, април месец я обсъждахме отново при служебния кабинет и сега я обсъждаме в същия вид, със същите мотиви, 2-3 месеца по-късно. Има риск, да. И тя ще натовари сериозно, най-вече малките предприятия. По какъв начин? Заради това, че
съществуващия в момента механизъм на доброволно предварително деклариране става задължителен, което означава, че всеки превоз, който правите на територията на страната, независимо в коя част от денонощието, вие трябва да го декларирате с електронна услуга към Национална агенция за приходите. Буквално всеки превоз, говорим за стоки с висок фискален риск. Това, разбира се, означава хора, които имат необходимите компетенции. Т.е. ако в момента имате малка фирма с двама шофьори и един камион, ще ви трябва със сигурност и човек, който да може да работи с информационната система на НАП. И ще ви трябва вероятно и човек, който да е нощна смяна, ако транспорта го извършвате нощно време. Това е проблем от една страна. И втория по-голям проблем тук е, че списъкът на стоки с висок фискален риск е прекомерно голям. Значи, той в момента съдържа над 550 позиции има. Това вътре, почти цялата потребителска кошница на СИ. На практика почти не може да се сетите нещо, което е около вас, което да не е стока с висок фискален риск, включително и сладката царевица е вътре. Сега, въпросът не е дали има стока, за която има риск да не се платят данъците. Въпросът е и малко на анализ разходи ползи. Ако за една стока не се платят данъците, какво толкова, нали? Ако нейният оборот е толкова дребен и трябва да се, заради това да се наложи огромна административна тежест на малък бизнес. И на финала на разговора, в проектобюджета не са заложени сериозни промени в политиките. Какви реформи обаче според вас трябва да бъдат заложени в проектобюджета за 2024 година? Дискусиите, за който вече започват. В този проект на бюджет ние не можем да очакваме някакви реформи. Той реално ще работи в рамките на 4-5 месеца. Разбира се, по-сериозния разговор идва за следващия бюджет. Това, което ние от години настояваме, е за преминаване към реално програмно бюджетиране. Може би това е и най-важното нещо. Какво означава това? Това означава, че когато защитава едно министерство бюджета си, не да каже толкова ми трябват за заплата и толкова за външни услуги, да каже ще правя такива проекти, за толкова време ще ги направя. И в тях има толкова за заплати, толкова за външни услуги, толкова за издръжка и така нататък и за консумативи. Това означава проектното бюджетиране, за да може обществото да следи, да може да проследява в каква степен тези резултати са постигнати. Разбира се, тук говорим за административни реформи в много системи, за децентрализация на административните услуги и на бюджета, но това са естествено ще настояваме за запазване на модела на данъчно облагане. Това са дебати, които предполагам те първо предстоят в рамките на следващите два месеца. И нещо важно за нашите зрители, настоявате и за стимулиране на брутните частни вътрешни инвестиции. Ето това е една тема, която често засягаме в разговорите. Виждаме как вътрешните инвестиции от страна на бизнеса в България не са на нужното ниво. Ако ги сравним даже с другите европейски страни, много, много изостават. Не само тях. Ние настояваме и да се стимулират компаниите и да инвестират в така наречения зелен и дигитален преход, нали, който е приоритет на Европейската комисия. Правим, поне в Българска стопанска камера се опитваме да правим доста неща, включително обучения по ESG, но мисля, че в българския бизнес малко се разбира за това, а пък тези, които го правят, наистина не са стимулирани. А това е бъдещето в интерес на истина. Как ги виждате тези стимули по отношение на зеления и дигитален преход? Чрез данъчни облекчения или по друг начин? Би могло да бъде и чрез данъчни облекчения. Въпрос е на дебат, който на практика в момента не съществува. Когато започне разговора по тази тема, ще имаме и по-конкретни предложения. Данъчните облекчения са един от възможните варианти. Благодаря ви много за това участие и успех. Благодаря и аз. Станислав Попдончев, заместник-председател и главен финансов директор на Българската стопанска камара.